Здравейте! Батванко решил, днеска неделя. Вчера беше събота, бях на изложението на 20 на Карп Ден Бош. Понапазарувахме малко с Кики. И днеска реших след изложението да направя 2-3 монтажа. Без Кики Бой да знае, той го няма. Да направя да го изненадам и да му покажа все пак кое е по-големия риболовец. Мисля, че той вече напредна, взе да пазарува, иска и той да прави монтажи и да лови по-големи риби от баща си. Само мога да се радвам и сега набързо ще направя един пред вас. Ще направя комби ринг с винче, което да се завива топчето. 6, 7, 8 наводки. За малко бях спрял, защото си пуснах допълнителната лампа. Не виждах. Ето, вземем купите. Да притегна. Винаги притягам, гледам да е всичко изпипано. Изрязвам излишъка. Така, ето до тук се получи. Аз слагам винаги термошлавка, която после нагрявам. Изучих се, нагряваме вече с на жената с шушувара. Да, не ме поглеждай, точно той го казах. Както не обичаш да го казвам. Ето я. Ето после само ще я нагрия, ще я пригъна. Сега вземам флорокарбон. Аз с най-дебелия, да ви казвам, той ни е да ми спъната линията, винаги обичам, да не се прикъва, да не чакам на празно. Значи аз така го правя. Ушенцето, помушвам, куката до пръстите ми, до самото ухо и почвам навивам 10 пъти. Аз навивам 9. 9 ми е любимото число. Навих 9 и 3 врътки правя по самото навиване, дет съм навил 9 намотки. Обаче в обратен ред. Оп, 3 и промушвам пак по същия начин. Наплюнчва се задължително, да не го лапам. Плюнча пръстите и придърпвам. И ето вижте, стана на 3 см от придърпването се изплъзва някой път. Ако искате,
го натягате това да се получи по-късо разстояние на 2 см, ако искате. Но аз долу-горе 2-3, това е. Махам издишъка. Издишъка. Така. Ето. Тук ще сложим и мекото олово. Слагаме ангелчето, противоплитаща. Мерим сега зимата и зависи да какъв водоем сте. Аз ще го направя около 15-16 см. По-късичко, по-бързо да засича. Докато пипне, пак плюмчим. С плюмка всичко става. И дърпам. Така да видим дали е здраво. Тая връзка дали е здрава, после тук горе. Мисля, че се получи много добре. Пак изрязваме излишното. Ето. След тук долу ще сложа винчето, което ще навивам топчето. Това е за... този монтаж е за дъно топче. Легнал топче, което да седи. После ще направя и с поп-оп. Роли ринг ще направя. Най-различни монтажи, но да не ви показвам всичките, само тук ще ви покажа стоперче да сложа. Ето го винчето. Ето едно стоперче. Зеленко ще извадя. И следващата седмица ще съм на водоема и ще пробвам. Значи, ще пробвам на легнал топче. После на ролинг поп-оп. Ролинг няма да мога на 12-ка. Самия монтаж е тежък. Поне с 14-ка топче. 14 поп-оп. А един ще направя с кука номер 6. Аз защото обичам с 4 четворките, но зимата може и с 4 и с 6 кукичка. И с него ще го направя за поп-оп 12. Но пак казвам, на Кики Бой няма да му кажа. Това ще бъде изненада. И като види татко си, че лови, ще поиска от моите монтажи. Ето го и стоперчето сложих. Винчето. Ето. Тук ще нанижа топчето и така ще. И като сега с термошавката огъна и ще се получи един хубав много плътен монтаж. Тук ще сложа мекото, както казах, на самия възел. Хем възела ще се скрие, хем при засичане сложи мекото. Няма да е поп-оп. Чао, приятели, това беше от мене Батванко, Карп Торо.